Значи искам да разкажа една случка, която се случи в неделя сутринта. Значи аз сутринта ставам към 7 часа, правя си кафенце, изпушвам две цигари, нали? 7:30, 8 отивам за закуски. После 8:15 и 20 излизам от там. И понеже в 8:30 идва някакъв уличен циганин мангал, цели облечен в черно, лицето му черно, и почнал да ме пита за някаква жена, обаче аз питам дали живее някаква жена пред нашия вход. Аз викам, не мога да кажа. И после бях се подпрял на електроенергията и почнал да ме стиска яко, да ме дърпа якото, и аз виках помощ, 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 помощ. И комшиите излязоха от първи етаж и ме защитиха. И сестра ми после също ме защити и припаднах от плач. И тогава в неделя хванах много голяма трамва и ме болеше, ама това е за сега.